Здравейте на всички! Здравейте, вечерта късно се включвам, но понеже такава е Божията воля и за това се включвам сега това време. Но искам да ви чета едно слово от Яков за изпитанията. Защото аз и моя дом преминаваме през огнено изпитание и понеже Господ ни дава благодат, за да издържим, искам да насърча и всички, които преминават подобно като нас. Така чета от Яков, 1 глава, 2 стих. Смятайте го за голяма радост, братя мои, когато попадате в разни изпитания, като знаете, че изпитанието на вашата вяра поражда търпение, а твърдостта нека извърши делото си съвършено, за да бъдете съвършени и цялостни, без никакъв недостатък. Така, до 5 стих е достатъчно. Искам да насърча всички, които преминават през изпитания. Защото аз и моя дом преминаваме през огнени изпитания тези дни. Но благодаря на Бога, че Бог ми даде сън, предварително предупреди ми, че ще минем нещо подобно. Макар че не знаех с точност какво е, но Бог ми предупреди. И благодаря на Бога за това, защото Бог иска да ни утвърди във вярата и да ни постави на по-високо ниво, на по-голямо ниво на доверие, за да му се доверим, да не търсим помощ от човека, но да търсим преди всичко Господа. В тези трудни времена Бог иска да му се доверим изцялостно, 100%. Да, има някои брати и сестри, които се молят за нас, защото и Словото казва, молете се един на друг, за да оцелеете. Това е волята на Бога. Но преди всичко Бог е този, който ви дава твърдост, дава ви увереност, дава ви победи, защото победата е само от Господа. И благодарим на Бога, защото Бог ни прави да бъдем по-силни от всякога. Затова се включих, макар и малко по-късничко. Знам, че някои хора ще бъдат насърчени. Може човек една дума да чуе, но това ще доведе до него съживление и по-голямо доверие в Бога. Ние за това сме тяло Христово, да се насърчаваме, да се подкрепяме, защото това иска Господ. Колкото и трудно да е, няма да се отказваме. Да се доверяваме на Бога, да търсим Бога, да предадем животите си, домовете си, децата си, внуците си на Бога. Защото това е волята на самия Христос. Господ е обещал и е казал, че ще преминем през изпитания, ще преминем през трудности. Това е нашия съд тук на земята. Ние няма да бъдем съдени заедно с света, защото нашия съд е тук. Ние горе, когато ще се явим пред Бога, ще се явим за награди, не за съд. И благодарим на Бога, че тук е нашия съд.
Тук Господ ни дава благодат, за да преминаваме от трудности в победи. Няма човек, един път ще върви нагоре, един път ще върви надолу, и пак нагоре, и пак надолу, и така. Но нагоре с Господа. Защото това е волята. Ние се нуждаем от помощ, от Божията помощ. И затова Господ ще ни благослови още повече. Когато му се доверим, когато предадем пътя си, животите си, всичко, абсолютно всичко. Затова насърчавам ви, дързайте, както казва Словото, търсете Господа на всяко време, в добро и в лошо, защото това е волята на Бога. Затова благодарим на Господа, че Господ ни дава сили, дава ни по-голяма увереност, по-голямо доверие да търсим Него. Да търсим Него, да жадуваме за Него, да гладуваме за Него. А Бог е този, който побеждава. Даже ни даде благодат, за да побеждаваме и ние. Защото Исус каза, дързайте, аз победих света. А на друго място казва, аз победих и вие ще победите. Кога ще победим? Когато се доверяваме на Него. Когато търсим Него. Когато очакваме от Него. А едно детенце не може да се грижи за себе си, когато е по-малко. Той очаква грижите на родителите си. Ние сме деца на Бога и очакваме грижите на Него. Защото Господ е Бог над всичко. Той е Създателят ни. Той е наш баща, наша крепост, наше знаме, наша сила. И благодарим на Бога за всичко. Благодарим на Бога. От нас се иска да му се доверим, да предадем животите си, домовете си, всичко, цялата обстановка, през каквото преминаваме. Бог знае кой колко може да носи. Някои носят по-голями товари, някои носят по-малки. Според способността му и според възрастта му в Господа. Който е по-голям в духа, в Божият растеж, носи малко повече. Да, понякога е тежко, но слава на Бога, че можем да носим товарите си един на друг. Един на друг ще се молим и няма никакво отказване. Защото миналия път казах, Господ е с тези, които не се отказват. Аз имам един девиз в моя живот и този девиз никога няма да го забравя. Не побеждава този, който се предава. Благодаря на Бога, че лично в моя живот Бог ме ушлайфа и продължава да ме шлайфа. Бог ми дава твърдост, аз не се отказвам. Има падения, но има и ставания. И продължаваме само с Господа, никога назад. Даже пеем една песен. Да. Никога назад, никога назад. Кръста стои пред мен, светът лежи зад мен. Аз реших да следвам Господа. Никога назад, никога назад.
Тази песен ми е една от многото любими. И аз благодаря на Бога, че Бог ми дава тази твърдост и никога не се отказваме. Затова бъдете благословени, брати и сестри. Всички, които преминават през огнени изпитания, дързайте и нека се укрепи сърцето ви. Не се отказвайте, търсете Господа, молете се, ако трябва постете, ако имате вътрешно убеждение и ако слушате, че Господ ви дава слово и благодат и сила, за да постите и постете. Постете, защото понякога се нуждае да се смирим, а предимно постът е за смирение, да смириш душата си. Защото много бори има в нас. Ние допускаме борите да влезнат в сърцата ни и тогава не можем да слушаме гласа на Господа, когато няма Божия тишина в нас. Затова бъдете благословени, насърчавам ви. Молете се и искайте водителство Господа. Радвам се, че се включих, макар и за малко. Но ви моля само едно. Коментирайте, искам да видя дали някой ме слуша, дали напразно не е видеото. И не само това видео, но всички, които качвам. Ще се насърчаваме един на друг, последвайте ми. Аз не ми е лесно да качвам, не ми е лесно да се пускам на видео. По принцип аз винаги съм мечтала и винаги съм искала да бъда в скришни места. Не искам изявление, но всичко това, което правя, е защото Господ иска. Аз не искам един ден да застана пред Бога и Бог да ми каже: не си извършила волята ми. Не искам един ден да ми каже: лениви слуга, не си била верна. Затова бъдете благословени. Благославям ви да бъдете още по-силни, още по-устояващи, още повече победители в Христос. Защото Бог ни даде тази победа. Бог ни даде тази сила да устояваме. Защото още в началото, когато Адам и Ева не послушаха Господа и ядоха от забранения плод, Бог каза на мъжа, на Адам: ще стъпчеш змия и скорпия. Даже казва: змията ще ухапи петата ти, но ти ще струшиш главата й. О, това много ме хареса. Да, тя ще ни нарани, но ние ще стъпчим главата и ще я смажем в името на Исус. Затова бъдете благословени и силни.